Видео ще снимаме Майнкрафт, както виждате, правим мястото и започваме. Само ще чакаме да зареди, ако може по-бързо. Откъде се снимка? От баща ти. Не се възбужда. Заради него си. Знаеш ли кой е той? Хубав байом. Дърво. Започваме като вземем малко дърво. Така беше. А ти заслужаваш ли си? Как се казваш? Майор Макс Гатланд. И сам ли си дошъл? Виждаш ли наоколо друг? Как успя да влезеш в зона? Цак. Въпросът е да излезе. Ние? Искаш да излезеш, нали? Не, искам да остана, защото държа да бъда изядена. Само попитах. Да, искам да изляза. Но не, ако ще ме застрелят и взривят. Мога. Нека съберем 3 вълна. Лодка е овца. Останалите? Да. Тази овца много бяга. Няма да отваряш дума за обещание. Хоп. О, различки ще ги вземем. Тя не е тук. Сигурни. Претърсихме навсякъде. Нещо проникна ли вътре? Мисля, че не. О, има още хубавото дърво, нашето дърво. Непредвидима. Ще съберем много дърво. Много дърво ще съберем, за да може. Ще направим една хубава къща. Очаквам нещо хубаво. Никой не е нищо. Аз поне. Така че имаме да вземем малко камък. Така. Има копа. Това е за камък на кирка трябва. Джуд? Гледай ти. Джуд. Водиш и приятел. Колко камък имаме? На камък имаме. Ще отсложим мястото на вълната. Това е майор Макс Гатланд. Майор? Дошъл да се спаси. Сериозно? Това е страхотна новина. Ако е истина. Приятно ми е, майоре. Можеш ли да говориш? Хубаво е. Ти си първият незаразен, когато виждам от много време. Това ли са всички? Да, сър. Други не останаха. Освен теб, разбира се. Нека да ти представя храбрата ни група от оцелели. Този е Лис. Лин. Елвис. Ще берем още дърво. Добре дошъл в Вана, майоре. Ние сме по кълната. Вече седим от нас.
Така. Малко предпазливост не вреди. Отиваме от другата страна. Джуд ужасно се притесни. Ще ни Първо. обясниш ли целта на малкото си бягство? Стигнахме. Какво беше толкова Нека се наберем храна. Да убиме тази крава. които са важни за нашето оцеляване? Убихме я. Гати със сигурност знае за какво става въпрос. И изложи всички ни на опасност. Още овци. Перфектно. От друга страна, как да ти се сърди, Джуд? Само, че не го прави. Майор, Къде замина този овца, бе, хора? Защото се сбяга, не я виждам. Ето я. Откъм овцо. Лама. Ей. какво става? Овцата пак. Изчезваш без да се обадиш. Чакай да сложа едно камък. И който За да се кача. намери го случайно, така ли? Не глупак ли ти приличам? Ей, кажи ми истината. Брат, хора! Вижте колко съм смутен. Много прав съм. Не, изчезнаха. Знае, че не мога да я устоя. Такава си е нашата Джуд. Майори, чувствате се като у дома си. Ура? Не, благодаря. О, хора, ей тук ще дойда. Само от най-добро. Бяха най-хубавите времена, бяха. Аз ако идам натам, натам ще се кача нагоре. Захар, сметана, има и напред. Имаме чисто. Добре, чисто. Или направо да на майора, ако обичаш. И така. Ние сме умни, ще направим стойбичка. Качваме се нагоре. Ще това хубава гледка. О, може да се построим къщата над водата. Искате ли? Аре да хора. Дайте. Ще направим много дъски. Щяхте да ни бъдете много полезен преди няколко месеца. Тогава не бяхте тук, нали? Кога пристигнахте? Преди 14 дни. Трябва да сте дошли отгоре. Хоп. Оттам е единственият си. Нека започнем. Като Предприели сте. Остави се за сам човек. ето така ще е мост. Ще направим мостче. И са мъртви, нали? Защо дойдохте? Не, това не е там. Ще изчупят правата. С какво е толкова? Искате. Кой? Не мога да кажа. Сам не. Никой. Нищо лично. Градът. И пред Краков. Всичко към живозараза. Със сигурност е разна. Да! Кои? Не! Така се видява. Противния скръп. Не ми трябват! Тя се оказа безполезна. Все едно, че е както за шах. Игнорирайте просто. И да успеем, Това. да не успеем все си. Майка ми има пита нещо. Так, сега ще слагаме ето тук двечки. Едно, две. Опитахме всичко. И започваме да строим къщата. Всеки път се връщахме все по-малко. Това ще е моста, да. Няма изход от заразената зона. Можем само да оцеляваме. Да начинем До вируса. тук. Съветвам ви да свикнете с него. При всеки друг вариант. И ето тук само ще направим един мост, хора. Не искам да губя повече хора. Ето тук
всичко, за да можем да строиме. Да започнем да строим. Да. Качваме се тук. Ето това. Ще го щупим. Така. Бързо, че ще почнем да се давме. Иззами. Ще построим една бърза къща и сме готови. За красивите ни готвачи. За французите, които измислиха консервите и за виното им. За новите приятели и за падналите другари. Хайде да ядем. Откъде сте, майор? Виктор бе. Избихте ли много зомбите? Защо се замящаш? Просто питам. Те не са зомбите. Заразата поразява главния мозък и блокира функциите на кората. Какво защо сме? В общи линии зомбите не ходят. Зомбите... Кога ще те? Никъде няма. Да имаме още доста. Какво ли може да се направи? На нищо. Трябва ни много вълна. За хората си. За кино си. Те хапне. О, не, Джун. Нали го чухте? Никакви масажи. Еми хора, това беше от мен. Надявам се да ви хареса видеото. Плеснете лайк бутона. Чао!